Здравейте, приятели! Показвам ви един страхотен двустаен, напълно обзаведен апартамент с камина, който се намира в жилищна сграда в град Банско, Сейнт Джон Хил, с изключителна гледка към Пирин планина. Тук е хола, след малко ще покажем и антрето, от който се влиза, но вече сме влезнали в хола. Имаме дървена кухня с всичко напълно оборудвана и прозорче. Тук имаме маса за 4. Може спокойно да се сложи и по-голяма маса. Това е камината. Имаме голям телевизор с рафчета, голям сгъваем диван и прозорци на всички страни. Сега ще видите колко е красиво навън. Бързам да покажа терасата. В момента дори изгря малко слънце. Това е едната тераса, има още една. Тя е огромна. Ето тук показвам. Вижда се целият Пирин планина. Дори в момента има облаци. Но пак се вижда. Ето така показвам. Вижте каква страхотна гледка има този апартамент. При по-добро време ще се види от тук дори връх Вихрен. Дори мисля, че го виждам и в момента. Ето това надясно е запад, това е юг пред нас. Т.е. тук през целия ден ще грее слънце. Ето, показвам. Това е двора на комплекса. Вижте колко е красиво. Сега ще покажем и спалнята. Тя също е много голяма, просторна. Ето още веднъж големия балкон. И в двете стаи имаме климатици. Тоест тук имаме отопление на камина и климатици. Ето, отново ще покажем холът от тази перспектива. Голям, нов, напълно нов, чисто нов диван. С холна масичка, рафтове отново показвам. Ето от тази перспектива да се види кухнята. Като отвън, това е антрето де-факто, от тук се влиза в апартамента. То е много голямо, вижте колко голямо антре, почти колкото е една спалня. Като тук имаме окачалка. В този шкаф имаме пералня с сушилня и бойлер. Ето да я покажем. Ето го бойлера. Тук, знаете, имаме индивидуални партиди за тока и водата. Като тук в шкафа е сложена и пералнята. Всичко работи. Това е банята с вана, душ, тоалетна, бойлера, както видяхте. Е тук в този голям шкаф в коридора. Ето е спалнята. Вижте колко е голяма. Тук спокойно може да се сложи дори още едно легло. Нека да я покажем ето от тук. Ето така. Като тук имаме още една тераса с южно-югозападно изложение. Големи прозорци. Вижте какъв голям балкон имаме и тук втори. От тук също се вижда целият Пирин. Страхотни гледки към планината. Просто в момента още облачно и мъгливо и нямаме чак толкова добра гледка, като тук даже от този балкон имаме гледка и на изток. Тоест тук сутрин ще грее слънце раното сутринта. Ето това е изток, но родопите също са заболени в мъгли, тъй като времето тъкмо започна да се оправя. След дълбокия сняг, който падна в Банско преди няколко дни. Както казах, тук също имаме климатик, ето го и него, Samsung, двукрилно гардеробче, но тук спокойно се побира и голям трикрилен гардероб. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Ето отново да покажем коридора. Вляво е шкафа с пералнята и сушилнята. Тук е холът. Вижте какъв просторен и светъл хол, въпреки че днеска е облачно и не е най-добрият ден за снимки, но въпреки всичко апартаментът е чудесен.